Това е темата за генериране на динамични данни в информационната система Инфостат на Националния статистически институт, която е част от цикъла лекции «Данните в историята на неправителствените организации», които пък са част от проект «Данните като инструмент за успешни застъпнически кампании». Националният статистически институт осигурява достъп до данните си по 4 различни начина. В тази тема ще бъде показано как се използва информационната система Инфостат и то за генериране на динамични данни. За целта да изберем сайта на Националния статистически институт, да изберем секцията «Статистически данни», след което да изберем за данни от предходни години използвайте информационната система Инфостат. Избираме съответната област, например демографска и социална статистика. Избираме съответната тема и подтема, например раждаемост. И избираме съответния индикатор, например раждания по пол, местоживеене, статистически райони, области и тип на раждането. След което, за да бъдат данните динамични, трябва да фиксираме единицата, като тук можем да изберем конкретна област, конкретен район, конкретна зона или можем да вземем данни за цялата съвкупност, т.е. общо за страната. Аз ще избера общо за страната, след което избираме признаците. В случая имаме тип на раждане брачни и извънбрачни. Ще избера и двете. Местоживеене в градове, в села ще избера и двете. Пол момчета, момичета ще избера и двете. И за да бъдат динамични данните, трябва да имаме различни моменти или периоди от времето. Тук имаме периодни данни по години, така че ще избера всички години от 2000-та до 2021 година. След което избирам опцията «Заяви». И когато се появи таблицата с данни, се вижда, че тя не отговаря на структурата на динамични данни, защото за да отговаря на структурата на динамичните данни, трябва по редове да е времето, а по колони да са различните признаци. В случая времето е по редове, но имаме и признаци, които са по редове, така че трябва да се преструктурира тази таблица. Това става като се избере промени изгледа и само времето трябва да остане в ляво по редове. Всичко останало трябва да бъде преместено в дясно по колони. След което избирам приложи и затварям този допълнителен прозорец. По този начин таблицата вече отговаря на структурата на динамичните данни, защото по редове е времето, а по колони са отделните признаци. След като е генерирана тази таблица с динамични данни, това, което можем да направим е да генерираме графики или да изтеглим данните в файл. Ако избера генерирай графика, мога да избера тип на графиката, линейна, стълбовина или колонна. Като пример ще избера линейната графика и това, което се вижда, тук са тези признаци по години, от 2000-та до 2021 година. Тази графика е интерактивна, т.е. като поставя мишката в някоя точка на графиката,
Излиза допълнителна информация. Ето тук, годината е 2017. Става въпрос за раждания на момчета в градовете извън брачни и техния брой е бил 14158. Съответно, ето тук за 2013 година раждания на момичета в градовете брачни, техния брой бил 10675 и така нататък, както и от легендата, ако избера конкретна разновидност, тя се удебелява върху самата графика, така че лесно да може да се проследи каква е динамиката на тази конкретна разновидност, на този конкретен признак. Ще затворя графиката. Изтеглянето на файл може да става в различни формати. Най-популярният формат е Excel, така че избирайки Excel ще отворя файла и този файл напълно съответства на желаната структура на динамичните данни. Тук, ако има нужда от някаква промяна, така че този файл да може да бъде използван в специализирани софтуери за анализ, то тази промяна ще бъде минимална. Това беше темата за генериране на динамични данни чрез информационната система InfoStat, Националния статистически институт. Благодаря за вниманието.